Изчакай, че, Ванка! Изчакай само малко, че... Изчакай само малко, че на останете не мога да ги прескачам всичките. Аз те снимах един-два пъти, ама... Добре, ще чакам. Криси, как се качва. Дай! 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 Добре. Без една секунда. Ето бета. Отляво! Кюфна, малко силите само не му достига на газ-гаса. Малко само. Добре. Криска, чакам те още една въртка. И тока му падна. Вече е дискъм. Ево, Джони, вземи само още една вафличка. Ето тук беше стигнал. Прескачаш го отляво десно.